Малката гледна точка с Боян по БГ Радио. Преди известно време в мини дебатите започна с нас да се свързва един много сериозен човек, в когото ние абсолютно се влюбихме. Казва се Боян. Здравей, Боян. Здравейте. Започна да се включваш, започнаха слушателите да питат за тебе. Къде е Боян? Боян какво ще каже днес? Какво ли би казал Боян по тази тема? И ние решихме, че е много ценно, ако те поканим и ти станеш една много важна част сутрин от живота на хората, защото те ще те слушат всяка сутрин. Защо не? Нали? И даваш ценни съвети по различни въпроси. Добре. Като така сме го нарекли малката гледна точка, но тя малка, защото просто ръста ти е по-нисък. Но тя всъщност е много голяма и много важна. Да. Как се чувстваш в радио, кажи първо? Ми, доста е яко. С тези микрофони и джаджи си е направо като... Космически кораб, нали? Да. Добре, да започваме ли с въпросите, по които можеш да разсъждаваш? Едно семейство, предполагам, Емилия и Виктор, така те са писали и са написали следния въпрос. Здравей, Бояне, имаме въпрос към теб. Важно ти е да чуем твоята малка, но голяма гледна точка. Дъщеря ни, която е на 8 години, много иска да имаме куче. Ние не сме съгласни, но тя постоянно говори за това. Не сме сигурни, че тя ще може да се грижи за него. Какво да направим? Какъв е твоят съвет? Ами, може би първо, ако имате добри съседи или приятели с куче, може да ги попитате първо тях и за една седмица да го вземете, да видите дали детето ще му е добре и ще го извежда и ще се грижи за него. И взимате още седмица и половина, половин седмица, и ако отново стане това, взимате куче. Нещо по отношение на какво куче да изберем? Как да се справим? Ами, зависи... зависи от... има кучета, които са много силни и те може би са за по-силни хора. Има и маки джобни, както се наричат кучета, които... може би, ако сте в апартамент, може да си вземете такова джобно куче, но... ние си взехме голямо, защото мама сама каза, ама аз ще го смачкам на втората седмица в кухнята, докато готвя, така че си взехме голямо, което... Браво! Кой много разхожда? Добре. Ми, понякога аз, понякога мама. А най-често то тебе те разхожда, ако е голямо. Не. Добре. Най-накрая страхотно. Намерихме на шиник, който да го спира. Как се казва твоето куче? Разкажи ни две думи за него. Ми, Грейс, Ваймаранер, сиво, голямо куче на 2 години. Любимите му те неща са да яде, да спи и да играе. Супер. Аз мисля, че Боян даде много добър съвет. Супер. Бояне, ти знаеш, че си много свестно дете. Да. Добре. Малката гледна точка.